Фирма Боро е основана през 1991 година с предметна дейност производство на сухи строителни смеси, лепила за облицовки от теракота, фаянс, мрамор, гранит, топлоизолация, термоустойчиви лепила, фугиращи смеси, шпакловки, замазки, мазилки, саморазливни подови покрития, хидроизолации, дисперсионни бои, латекси, бели и цветни за вътрешно приложение, фасадни бои, силиконови бои, полимерни и силиконови мазилки с влачена и драскана структура, грундове, отсветители за латекс, дисперсионни лепила и други. Фирмата получи доверието си сред своите партньори не само заради качествените продукти, но и заради личното отношение към всеки клиент по-отделно. Със своите професионални решения и подход към проблемите на клиентите, фирмата заслужено оправдава своя девиз. Нашата цел са доволните клиенти. Позицията ни е основана на нашето мото – никакъв компромис по отношение на качество и пазарен дял. Целта на фирмата от самото начало е създаването и производството на продукти, идентични по качествени показатели с тези в Германия. Производствените мощности са от водещи немски фирми. Лабораториите на фирмата са снабдени с всички необходими уреди и апарати за текущ и периодичен контрол на качеството на входящите суровини и готовата продукция в съответствие с европейските нормативни документи. Разполагаме с приложна лаборатория и специалисти за практически тестове. Индустриалните ни инженери са обучени в Германия. Фирмата има 3 свои строителни хипермаркета на територията на град София, в които е представена цялата продуктова линия. Боро работи с множество партньори на територията на страната и извън нея. Разполага със собствен транспорт, което спомага за бързото и лесно доставяне на стока до всяка една точка. С решението, което взима българското семейство Дачеви да създадат фирма Боро, те успяват да докажат на България и на света, че произведено в България означава произведено без компромис в качеството, да представят убежденията си, че съдържанието трябва да заслужава опаковката, че комфорт означава сигурност, че красивият дом се гради върху твърда основа. Така те създават фирма Боро.